Строгар началник, казвам, всички мероприятия, които имате, са добри. Но кой ви кара да водите борба срещу този Бог, който не го познавате? Аз го познавам много добре. Така че повече не мога да служа на вас. Отивам долу в участъка. Една жена предава по марксизъм, ленинизъм, комунизъм. И милицията имаше един лимон, седна зад лимона и се предадах на дълбока молитва и казвам: Господи, до тука мина всичко благополучно. Всички офицери чуха за тебе. Сега, ако е нужно да чуят моите колеги, дай ми благодат и сила за говорене, за това се молех. И едно време свършил кръжока по марксизъм, влиза началника милиция, един от Държавна сигурност и казват: Иван Бабулев тук ли е? Той е верно, ама колко съм викнал там, в квартала са чули. Я излезат и гледат всичките. Излезна с такава маршировка. Никога не съм маршировал в моя живот. И ми справи на една трибуна и казват началника: гледайте го, другари, така се е заблудил, ама не казват, че виждам. Така се е заблудил, искаме да му помогнем. От нас помощ не ще. Кажете да не е завербовал некой от вас. Аз бях говорил на двама души, обаче те ги нямаше. Един беше там. Но си траяха, нищо не казах. И началникът казва: другари, кажете да ви помогнем, докато е време. Да не стигнете като Иван. Ето, Иван сега от нас помощ не ще. И едно време началникът казва: другари, кажете какво да го накажем. Изгубих търпение и вече искам по-бърже да се бягам. И той каза: пита няколко пъти какво да ме накажат. И аз викам: може ли аз да кажа нещо? Кажи, бе. Искам да бъда обесен на площада на Явора, но преди да ме обесите, ки говоря за Господ. Той се нервира. Другари, той не заслужава да носи оръжие. Аз откачих пистолета, дигам ръцете в милицията, викам: о, Исусе Христе, благодаря ти, че дойде време да фърлят това оръжие, който много ми тежеше. Откача. И понеже го фърли, и понеже се молих милицията, началник милиция умре от дяп. И едно време казва: другари, той не заслужава да носи погони, верно е. Още 3 години, 9 години затвор. Поседнах на пагоните пред тях. И понеже поседнах на пагоните, началника умре от дяп. Викам: не ми трябват вашите пагони, аз имам нещо свято. И понеже избутах, така ми извия двама души назад ръцете и ме блъснаха и така ме уволниха, разбира се, така стана уволнението. И аз казвам: о, Исусе Христе, благодаря ти, че дойде време, че получих твоята свобода. Свобода. Викам: каква свобода, бе? Викам: вижте какво. Вие имате свобода, но вашата свобода е човешка. Аз получих свободата на Христа. Имам в моето сърце друг господар. И такъв мир, такава радост, аз се отказвам. Той милиционерска служба, толкова най-долната служба. Хората ни светят за народ тях. Така е било.